Хапят вътрешния ръб кумите. Тъй. Това е човек. Не, тя легнала на диференциала. Не, не може да върчи. Уно изтъпало ли? Уно изтъпало, ама. Надеме ги да тегли, че имаш там. Там после как си седнал моите въводи, не знам. Ще им дадеш който да този приятел, как я вкарат да скукате, обратно. И цапахте чисто на отвържение. Чакай. Хвърляй го. Друго го правят, просто Муки, нещо. Нищо не става от всяка. Ей, тук го сте на някой мечка, може да и свърши работа. Тук да го закача някой да го видим, мога му послужи. Смейте се вие, ама ми как помогна с писаното на язовира? Добре, Иво, ти си се оборудвал, всичко имаш. Как е? Давай! С пълен и изключи предното. Той няма. Я пробвай да изключиш предния мост, мой ли? Той е фул танк. Да. Ама, дай ще го изключвам да плачи. Палки.